Бавиното, искаш ли да въртна една бърза баница? Гладен ли си? Не си гладен. Как така не си гладен? Чакай да те завия. Когато завия, ще измръзнеш още малко. Още малко ще измръзнеш. Вънка 20 градуса ще измръзнеш по бавиното. Чакай. Бабо, стига с баница, всяка сутрин баница, не съм гладен вече, не ми се яде баница. Ама чакай, не ми е студено. Не ми е студено, не ми носи отдял. Не искам, не. Бабо, на него като не му се яде баница, изобщо не се занимава да му правиш баница. Въртни само една баница на мен, набързо да си хапна или чакай и по-набързо, защото сега имам една среща. Добре, бабиното. С сиренци или без сирене? Кажи. Добре, без сирене ще направя. Добре. Айде. Чакай, жена, чакай. Върти една баница на мен с сирене, че аз съм малко гладен. То стана 7 часа сутринта, още не сме закусвали. Не може така. Направи една баница на мен.